Добър вечер, започват Опорни хора. Кои са темите и гостите днес? Вижте. Говорят депутатите Любен Диловсин от ГЕРБ СДС, Борислав Гуцанов от БСП Обединена левица и Елисавета Белобрадова от Продължаваме промяната Демократична България. Ще се стигне ли до консенсус за избор на председател на Народното събрание и за редовна власт? Казвам добър вечер и добре дошли на депутатът от ГЕРБ СДС, Любен Диловсин. Благодаря ви, че сте гост на Опорни хора. Благодаря за поканата. Добра вечер на почитаемите зрители. Които сигурно много ви се сърдят на всички депутати, които за пореден път не си избрахте председател на Народното събрание. Ама нали е пръв сред равни, господин Дилов? Какво ви пречи да си изберете председател, да заработи Народното събрание, защото вие заплати така не получавате, когато нямате гласуван правилник? Трябва да се внесат някои уточнения. Едното е, че всъщност реална законодателна работа и в момента се върши, защото много от нещата, които започнахме в предишното, и това е хубавото на промяната на Конституцията, продължаваме да ги работим и ще бъдем готови за една много динамична законодателна програма, която се конструира събранието. Само един пример ще дам. Ние не сме спирали да работим по закона за черноморските курорти, националните, който е много важен. Варна, Бургас, Пампорово, Банско и ред други. Промени закона за култура, за крила на културата и развитие, за меценатството. Много неща се работят в момента. Нищо, че няма комисии и така. А иначе хората са прави да се сърдят. Аз винаги съм казал, че няма случай депутати да са издигнали над нивото на избирателите си, но може би в момента наблюдаваме точно такъв случай, защото повечето избиратели наистина недоумяват как така не може да се конструира управление. Даже не толкова председател на парламента да се избере. То, защото ако се избере председател на парламент, това означава, че май ще има и кабинет в тази ситуация конкретно. Точно така. И в момента, според мен, Борисов постъпва доста почтенно, като каза, вижте, всичко е договоряемо, дайте се разберем за политика, която ще прави това правителство. Ние сме склонни да устъпим, примерно, председател на парламента, обаче, макар че се полага по всякаква логика и традиции на демокрацията, нали, се полага на най-голямата парламентарна сила. Ние никога не сме го оспорвали това. Ще припомня, че когато Ива беше предложена от ИТН, ГЕРБ я подкрепи без всякакви обструкции. Макар че тя беше никому неизвестна служителка на парламента. Нали, нямаше някакъв опит зад гърба си, нещо на което да се позовеш. Служителка в правния отдел на парламента и да не стана председател на парламента. Защо? Защото ИТН бяха първа политическа сила. Обструкции нямаше и при избора на Никола Минчев. Нали, вие сте първа политическа сила, да, полага ви се председател на парламента. И изведнъж, сега, както и на предишния парламент, втория, петия, седмия започва да умува, да предлага техен председател, който всъщност те отказва да спазват демократичната процедура. Ние, като за такова елементарно нещо, което е положено в цялата история на българското депутатство и на народното представителство, не може да се разберем. Как се разберем за много по-сложни неща? Това Борисов каза, дайте да се договорим за наистина сериозните работи, които има да правим. А защо не започнаха преговорите по-рано, господин Дилов? Ами аз не мога да отговоря на този въпрос. Заради въпросната декларация, която вие не искате да я подпишете. Ама то преговори не се правят с декларации. Нали? Все едно аз да те покана на вечеря и ти кажа, пращам ти една декларация и ако ми я подпишеш, заповядай на вечеря. Нали, или сядаш да говориш на една маса за нещо, или другото. Освен това, тази... казвате, ако съм ви правилно разбрала, че ППДБ са бламирали преговорите в самото начало ли? Ами, или аз не мога да кажа дали са ги бламирали или не. Факт е, че те са доста неконструктивни хора. Това е очевидно. Ама ги искате. И не само за мен. Ами, с някой трябва да управляваме. Сега много е трудно да управляваме с Възраждане, въпреки че аз лично симпатизирам на някои от позициите. Но когато, примерно, седиш на европейския химн, е кофти знак сега. Това няма смисъл. Това е решение, което сме взели, което повечето българи са щастливи от него. Не уважаваш в крайна сметка желанието на мнозинството и тяхното волеизявление. И много други, нали, примери мога да дам за различие с Възраждане. Но там, където е семейството ни уж, нали, което претендира да са проевропейска, дясноцентристка, за свободния пазар и така нататък формация, всъщност там срещаме разбирателства, които те могат много лесно да бъдат обяснени на нашите зрители. За разлика от ДСБ или Да, България, Продължаваме промяната, единственият смисъл на тяхното съществуване е анти-ГЕРБ говореното. То, ако изчезне, те не знаят какво да кажат на другата сутрин. Те нямат някакви кохерентни идеи, нямат възгледи.
Освен това, което споменаха преди 4 години, че с леви мерки ще ли да постигат десни средства или обратното с десни средства ще постигат леви цели, те нямат някаква, да не казвам думата, идеологията, изобщо нямат идея какво правят в политиката. И тогава, за какво се борят, за какво спорят. Пак ви питам, казвате, защото няма други. И те нямат избор да говорят друго, освен срещу някого. Значи, до сега беше основно Борисов и ГЕРБ, сега за тяхна огромна радост се появи на терена Делян Пеевски и вече имат нов враг. Голям, който нищо, че до неве му седяха с кута, вече той е новия голям враг, защото това са хора, които съществуват благодарение на своя враг. Те, ако нямат враг, те не знаят какво да правят. Според вас Борисов склонен ли е да подпише тази декларация? Защото, трябва да го питате разбрах, него. Те първо ще се водят преговори с юристи. Дали това, което предлагат, не нарушава Конституцията? Ама аз нямам нужда да съм юрист, за да ви кажа, че я нарушава. Говорите какво за санитарния кордон? Да, какво означава на 300 и не знам колко хиляди души избиратели да им ограничиш представителството парламентарното? На какъв принцип? Нещо влязло е в сила присъда или какво е станало? Че трябва да го направиш това нещо. Казва, че парламента е така. Например, няколко пъти съм се изказвал в събранието, когато се разпадне парламентарна група и колегите депутати са принудени да си напуснат комисиите, защото такъв е правилник. Това е крайно неконституционно, според мен. Но просто няма кой да жали да сезира Конституционния съд. Президента би могъл да го направи, или омбудсмана, или дори главния прокурор, защото ти представлява всички българи, пише в Конституцията, когато си избран. И изведнъж да правилника на парламента ти каза, понеже ти не си част от парламентарна група, нямаш право дори в комисии да ходиш. Остави да си председател или заместник председател. Тоест ти не участваш пълноценно в законодателната дейност, а затова си изпратен там. Има много такива недоразумения. То преди време имаше такова и срещу Възраждане. Помните ли, те нямаха председатели на комисиите в парламента? Те не искаха да имат. Това е друго. Това е друго. Те тогава не искаха, не бяха съгласни с тия, които им дадохме и при разпределението. Да, и две комисии. Но виж, имаше едно народно събрание, в което на ГЕРБ не беше дадено нито едно председателство. Това, имаше такова събрание. Виждали сме го това в годините. 46-то. Но да не се връщаме назад, да гледаме напред. Мисля, че наистина даже в момента нашите приятели и колеги от Продължаване промяната не се нуждаят от политолози или социолози, нуждаят се от добър психотерапевт, който да седне с тях и да си поговори дали, кой е стаята, какво смятате да правите за напред в живота си, как смятате, че трябва да се развие. Наистина те трябва да разберат какво искат. Защото, добре, народът ги е определил да бъдат втора политическа сила. Те правят всичко възможно, за да не управляват. Но тогава, що се явяват на избори? Има и предвид, аз съм представител на една политическа традиция, която тръгнала с Народното движение Куку. Нас ни заличиха от политическия регистър, защото в устава на Народното движение Куку не пишеше, че ще управляваме. Че искаме да бъдем избрани в парламента, за да управляваме. Трябва задължително да сме си поставили за цел, да сме политическа партия по политическия закон, че искаме да сме част от управлението. А те напрекъсно ни демонстрират как не искат да са част на управлението. И много други забавни неща. Например, ние да поемем гаранция, че Пеевски няма да направи еди какво си. Но добре, поемете вие. Що ние да я поемем? Как да кажем ние от името на Пеевски? Че няма да гласуват ДПС ново начало, например, за регулатори. Няма да се разберете с тях. Да. Това казват тук в студиото на ваше място. Ами, не знам, а ние бяхме взетели много пъти, когато те се разбираха с Възраждане и други формации. Крайна сметка, това е всичко става пред очите на хората и няма никаква драма за това. Хората са достатъчно умни, за да разберат и да изберат и да си направят преценка. Има ли влияние Пеевски и ГЕРБ? Каквото твърдят от Продължаваме промяната Демократична България, след малко на вашето място. Аз лично, не мога да видя такова влияние. Тоест, ние имаме много добри отношения и с него, и с Възраждане, и с Догановите депутати, чисто колегиално. Етиката в нашата парламентарна група е така, че ние с никой не се караме и с никой не се разправяме. Ако имаме идеологически противоборства или несъгласия, ги изразяваме публично от трибуната, не се разправяме по кюшетата. И също време не се и договаряме по кюшетата. Аз поред такова нещо не съм видял за последните 4 парламента. А кой се договаря по кюшетата на Народното събрание? Ами доста хора. Сега пълни са електронните медии с свидетелства за това. И аз даже и в това не виждам нищо лошо. Стига да излезеш и си кажеш, да, тук в този законопроект, например. Ето, аз веднага ти дам един пример. Да махнем двуинстанционното съдебно производство върху оспорването на докладите за оценка на околната среда за държавни проекти и общински. Поне. Айде, ако искате за частни да си стои, но за държавни и общински проекти да го премахнем това нещо,
съм склонен да се събера с когото и да е. Нямам никакъв проблем да гласувам заедно с Възраден, да ходя да ги убедявам колко е важно това. Защото магистрала Струма ще тъкмо ще построим и ще свърши света. Само заради това нещо. Да не ти разказвам как е построено то. То е построено за постоянен рекет. Измислено е от зелените за постоянен рекет и то на държавните структури и на общинските. Защото частника си плаща и веднага се разбира. Значи нямаме случай на частен инвестиционен интерес, който по екологични причини да е ходил на двустепенно съдебно производство. Няма нито един такъв случай. Дайте да се тоест, те са решени преди да влезат в съда. Нали, някак си. Да се върнем на преговорите. Държавните и общинските 10 години. Преди малко казахте скандали. Вие чухте ли какво точно си размениха като реплики Кирил Петков и Делян Пеевски, защото ние чухме една част от репликите? Еми, вие може би сте чули по-добре. Аз не стоя близко до тях, така че не съм чул. Пък и какво толкова мога да се размена? Какво толкова важно ще си кажете за народа? Да стигнат до бой, господин Дилов. Еми, може би не е и това, което след това каза Делян Пеевски, да Кирил Петков бил казал, че Бойко Рашков го държал с запис за ареста на Борисов. Той бил казал да се арестува Борисов. Сега ви връщам години назад. Ето, това е ясно, то не е нужно Пеевски да ми го казва. Те самите те си го казва. В нощта на арестата. Ние... Той имаше едни SMS-и, нали помните, които излязоха на бял свят. Всичко е ясно. Той тогава направи... Аз на Киро вече не мога се изсърда. Той няма никаква представа от държава, от конституция. Той смята, че министър-председателя може така да направи. Да извика вътрешния министър, казва, яди го арестува. Така си представя държавата, очевидно. И това не е за пръв път. Той в много други неща така си представя. Има ли или фиксация? Неговата приятелка да влезе пред нощта и да го отпише от търговския регистр, никакъв проблем. Що да не го направи? Фиксира ли? Явно може, минава му номера. Нали? Аз и ти, ако го направим, утре ще сме така. Бе, него никой нищо не му прави. Не съм чул нещо прокуратура да е повдигнал обвинение, да нещо. Някои ви обвиняват в фиксация. В какво? Фиксация у ППДБ. Защо искате да управлявате с тях, когато и вие толкова ги критикувате, въпреки че правите разграничение между Продължаваме промяната и Демократична България, те вероятно няма да се разцепят, въпреки желанието на ГЕРБ-СДС. Няма никакво желание аз лично да се разцепват, напротив, да векуват заедно. Чудесно ли е това? Чисто егоистично погледнато, нали, традиционният електорат на Да, България и ДСБ, само те губят от това съюз. Нали, ние печелим. Това си е техен проблем. Ами, логично е да управляваме с тези, които поне на думи са заявили общи цели с нас. И те са свързани с еврозоната, с Шенген, с отношението ни към войната в Украина. Нали, мога да изреда купи неща, които ни изближават. Сега, в икономически план имаме доста големи различия, но те и самите в тяхната коалиция имат големи различия в икономически план. Аз не ще да ги дискутирам. Това си е техен проблем да си го решават. Те са го и казвали много пъти тук в студиото. Да, така е. То ние, и ние в ГЕРБ имаме разногласия по някои проблеми, но край като се съгласим по тях, нали, изпълняваме това, което сме се съгласили. Защото в крайна сметка силата на това да си имал и да имаш добър капитан е, че ти разбираш старата индийска поговорка, че като си в лодка не се бие с лодкаря. Като следете на сушата, бийте се. Но докато си в лодката, доверил се на този човек, че кара лодката и правите всичко възможно да стигнете брега. После там се разправяме. Ако правилно съм ви разбрала, според вас този документ, тази декларация не е законосъобразна, дори е противоконституционна, което ще рече, че няма как да бъде подписана. Аз не съм специалист, но за мен е да ограничи с декларация правото на някакви хора да бъдат депутати, за което са изпратени там, ти ограничаваш правото на тяхните избиратели. Това е моя прочит. Но по-важното е нещото, че ти казваш, ние ще седнем на разговори, ама вие първо ни подпишете тази декларация. Е, нали Борисов изпрати писмо, подписа се без управление с ДПС и АПС? Това е сферата на Махленското. Значи, въпросът е следния. За мен наистина ПП специално, не ДБ и не ДСБ, се нуждаят от психоаналитик, при който да седнат на дивана и да кажат, вижте сега, ние в живота искаме да ни се случи еди какво си. Ние искаме ли да управляваме или не искаме да управляваме? Ние изобщо какво искаме да се получи? Защото това ние да сме си само ние, няма как да стане просто. Нали? Не ни дава толкова гласове. Ако ни даваха, лесен разговор. И изобщо те имат доста голям проблем с работата с други хора. Това се видя и по време на краткото им управление, видя се и по времето на сглобката, така наречена. Просто е трудно. Трудно им е да управляват с други хора. А за мен трудността идва от това, че те не са си отговорили на въпроса наистина, кои са те самите.
те за какво в крайна сметка се борят в тази политика, за какво са влезнали там, какво точно те искат да се случи с икономика, с околна среда, с... дадох примера с двуинстанционното производство, с всяко едно нещо, културата, туризма, нали? Всяка една област могат да ти изреда с блъсъци, с представители на ПП, специално, които нямат абсолютно никаква представа какво искат да се случи. Не говоря за програми, не говоря за, нали, да сме верни на някакви документи, които сме обещали на избирателите. Просто какво искаш да стане утре, сутринта, или другата седмица, или другата година. Когато нямаш отговор на този въпрос, е много трудно, естествено е да доминират други мотиви. Този човек не ми харесва, на онзи не са му хубави обувките, ама този има много лошо минало и така. Коалиционно споразумение трябва ли да има този път? За мен е, и как виждате коалиция между ГЕРБ, СДС, ППДБ, Има такъв народ и БСП? Това ли е формулата? Както и да го наричаме, трябва да има документ, който хората да знаят. А, хубаво е да се нарича коалиция. Да, но трябва да има документ, на който пише, ние се разбрахме заедно да направим това, това, това и това. За другите неща не сме се разбирали. Вие държите ли Борисов да бъде премиер или бихте склонили да е, например, Росен Желязков? Приемлива фигура, доколкото знае от ППДБ? Това е въпрос, който може да отговаря ръководството на ГЕРБ. Аз лично смятам, че в една така сложна ситуация, която е в момента, трябва да има много авторитетен премиер. Тоест човек, който се справя с кризи. Виждал съм Борисов как се справя с кризи, виждал съм и Росен как се справя с кризи. Да, и двамата могат, сигурен съм в това. Все пак Борисов е преживял повече кризи, отколкото Росен. Ама Борисов не го приемат от ППДБ, от БСП, от Има такъв народ. Наистина е проблем. Нали, това е предмета на разговора. Нали? За това трябва да има разговор. А вие имате ли не, например, за финансов министър Асен Василев, за министър на економиката Кирил Петков, Денков? Не мога да слагам ограничения предварителни, защото значи да приличам на другите хора. Така да сядаме да преговаряме, ама ти... Ама без този и този. Ама без този и този. Политически ли трябва да бъде кабинета на квотен принцип според тежеста на формацията? Или както твърдят и от БСП, от Има такъв народ, експертен кабинет, без политически фигури, ярко цветени? Ма това е много, много странно твърдение. Какво значи без политически фигури? Всяка фигура е политическа, която влезе в управлението. И когато е предложена от определена партия? Независимо, ако както предложихме един прекрасен доктор за премиер, той каква политическа фигура? Ма не го приеха. Политическа фигура, разбира се, защото, беше на вашето място, защото е предложен да се занимава с политика. Това е същата глупост като равно отдалечени. Вие, ако трябва да ви оперират апандисита, ще изберете ли равно отдалечен хирург? Нали, може ли равно отдалечен хирург да ме оперира, защото не харесвам политическите... Ето май тази идея не падна ли с равно отдалечения премиер? Поне не говорят, искрено се надявам да е паднала. Искрено се надявам да е паднала. А водят ли се преговори неофициално, господин Дилов, за които вие знаете? Защото за разговори сме чували по телефона. Ами, предполагам, че хората си говорят. Нали? Аз знам как е в моят бизнес. Каквито и дрязги да имаме в шоу-бизнеса, все пак си говорим по телефона. Нали? Не се сбиваме. Виждаме се някъде, опитваме се да постигнем някакво споразумение, да се разберем. Предполагам, че така се случи в политиката. И е логично така да се случва. Но много е важен езика, между другото, публичния. Той не е много красив този език. Все по-лош става. И ние се сърдиме на Димо и на разни други хора, че дават лош пример, като карат пили или като направят някоя беля. Любимците ни от екрана. Какво кажем за политиците? Те на кого какъв пример дават с този език? И с това отношение Делян в момента държи палмата на първенството. Наистина се изпуска. Сега нарочно ли го прави, някой съветва ли го да се държи така и да държи този език? Но не мисля, че му прави добра услугата. Има ли основание според вас за касиране на изборите цялостно или пък частично? И това не руши ли доверието у изборния процес? Ами аз ще кажа, че голяма беля правят тези политици, които говорят за касиране на изборите в момента. Ами, тези, защото които искате да управляват, да, го говорят. И веднага ще кажа нещо. Първо, това е огромно неуважение и обида към близо 120 000 души, които се занимаваха с избори. Когато кажа, всички избори са опорочени. Да, хванали сте отделни случаи. Давайте да ги разнищим тия случаи до края, да покажем виновните, те да понесат някакво тежко наказание, за да не си помислят повече. Но на 120 000 души да кажеш, вие всички участват в една голяма измама, нали, очевидно не е така. То статистически е невъзможно. Както и да се твърди, че купения вод е предрешил изборите. Извинявайте, но за всички, за които твърдят, че са купували гласове, техните резултати съвпаднаха почти с удивителна точност с прогнозите на социолозите.
Как па социологите разбраха, че се купат точно толкова гласове? Да речем за партията ДПС ново начало горе. Това, което им даваха като резултати, то точно малко толкова отгоре излезе, но... Даже на места излезе и отдолу. Знаете ли, господин Дилов, това, което задаваме тук като въпрос поне няколко седмици, защо в Народното събрание не гласувате такъв законопроект? Да е ясно, ако се хванят дребните мошенници, които купуват гласове, да се каже за кого купуват. Това няма ли да спре купуването на гласове? Защото нито един народен представител не е внесъл такъв законопроект. Ами то, аз не знам това дали се урежда в специален законопроект. Ми, това е наказателния кодекс. Защо не се уреди, например? Еми, от част от наказателния кодекс? Сварваме неподготвен. Разсъждавали сме върху тази тема. Но мисля, че когато делото се води, евентуално когато се води дело, става ясно това за кого са купувани гласове. Ама това да се упоменава. Ето излиза информация, еди колко си гласа, са се опитали да купят. Да, но това трябва да е... Еди кои си мошенници и от МВР не се казва за коя политическа формация. Аз съм съгласен с вас, но това трябва да става след влязла сила присъда. Преди това ще е предмет на... А то колко присъди има? Сега говорим за Баче Цеко, че ще има някаква присъда, евентуално. Ние представляваме... това е другата голяма тема, която наистина е важна. Ние все пак ти казвам, че представляваме общество, в което има поговорката той ли краде палто, на него ли му крадоха, имаше нещо. Нали се сетри? Народът ни така е настроен, че като пуснеш нещо, то... Какъвто и народа, такива и политиците, преговори. Знаете ли кога? Защото сме на финала. Кога ще има официални преговори между ГЕРБ и ДПДБ? Надявам се, възможно най-бързо. Някои се случиха и се установиха линии, по които трудно се разбираме, но линии, по които се разбираме с БСП и Има такъв народ, и бяха доста продуктивни. Аз, например, въпреки че Борисов твърдо говори, че няма как да управлява с тях, и аз съм съгласен, че няма как да управляваме с тях, но аз, например, нямам против изобщо да се проведе такъв разговор с Възраждане по законодателни теми. Кои от нещата, които смятате, че трябва да направим, да ги направим заедно. Защото аз ще дам пример как добре работим с Възраждане в комисията по туризъм, която те председателстваха, и комисията по култура, която те председателстваха. Да ми пък да чакате да се смени снимката над камината и да си направите кабинет с Възраждане. Сега, кабинет с Възраждане е трудно, обясниха по какви причини, защото в глобален план имаме генерални ценностни разминавания, но по отношение на конкретно законодателство, те имат понякога и много разумни предложения. Разбира се, имат и пълни сторащени, като закона за агентите и така нататък. Но имаха много разумни предложения, някои от тях наистина и минаха дори. Така че полза на законодателна програма няма това. Проблем да работи с всички депутати, които са там, стига да, нали, примерно да поправим и да направим наистина работен закон за меценатството. Не е нужно някакви големи идеологически прилики да имаме. Просто трябва да го направим да работи. За хората да си дават парите за култура, здраве и спорт. И да не ставаме свидетели на такива зулуми пред Народния театър. Благодаря ви за този разговор и до нови срещи в очакване на следващата седмица и решаване на политическата криза. Любен Дилов Син, пред Опорни хора, разделяме се за кратко. Останете с нас.